Какво става, хора? Аз съм Стоян и не ще играем... Кик! Как беше тази игра, бе? Кик да... Чайте малко. Кик да бъди! Да, това ще играем днеска. Като цялата игра всеки трябва да знае, защото... Реално тук просто трябва да трепиме то тапанар. Не знам, като цяло. А между другото, хората знаят, че е скоро ще се мести, ще се мести вече на лаптопата и че... Си знаете. Айде сега то тапанар да го научим как се прави. Ей ти, ей ти. Майка ти! Какво трябва? Скип, скип, регъп, скип, скип, регъп, скип, скип, регъп. Скип, скип, регъп, скип, скип, регъп, скип, скип, регъп. Гледайте го бе, гледайте го бе. Тапак! Удари се бе! Гледай какво трябва да... Скип, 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 скип. Ще би колко съм прост, съм дебелък. Аз съм някакъв та шишак. Ем коремче. Добре да е, брат. Ще не мога си обясня какво трябва да се прави в тази игра. Освен да го пием. Мисля, трябва да го натикам в кадана, нали? Защо? Трябва да ми за... Бутоните отстрани на... Коша ли трафлянеш? Трябва да го убием просто. Добре, това е било лесно. А, къде? Къде? Това съм аз къв... Това съм аз в четвърти клас, бате, би лайк. Е, умри, бе! Та пак! Умри, бе! О, имаме 6 долара, както мога да забележите горе, 7 вече. Това е първи епизод все още. Цъкна. 200 долара. Кой ти ги даде? 208. Аре, бате! О май гад! Неже, Лего FMBG беше ми продължи тази игра и единствена... как знаете, че... О, майко. Да, така е малко по-добре. Естествено ще говоря малко по-близо, микрофонът е тук да се пак. Кус, кус, кус. Все пак Лего FMBG ми е предложи и... Дали знаете, Майнкрафт за сега паузирахме, докато не си оправил на телефон. Хайде така. Орден си, не по-бързо си го оправим. Спокойно. И съм без Майнкрафт. Аз мога да започне на лаптопа, тъй че не ме спира нищо. Колкото да ми се иска да не правя реклами, присъл да не ви гледате реклами, такива работи, ще трябва да ги цензурирам естествено. Само върва така да те... Ще умри. Умри, умри. Ау, бате! Не бягай, бе, тапак. Тапак, не бягай! Вот кой е, като си ми прилича на камера. Къде, къде, къде отиваш?
е препарирано куче. Rate this game on the Google Play and will be a build compiled for the new update soon. Я се извиняш. What the fuck? Мале, как ми крашна играта, бате! Ело, пак трябва да... Страви съм си, но... Карай! Ако трябва този кадър, мога да го изрежа. Коша! Коша, коша, коша! Толкова трепахме от бой. Аз кога се изнервя. Искам да стигнем 230 долара и за този епизод. О, между другото, забравих да преди да започнем клипа. Искам хора преди всичко да се абонират за канала, да не паля, за коментарите това харесало и да го сподели ваши приятели. И да. Ей, 8 долара съм. Дариш се. Всъщност, че реклами трябва да ги махна, защото така не ще ми демонтизират типа, ама... О, получих още 100 долара. Thank you. Как знаеш, ще става телефонът. На, здравей хора. А, между другото, хора, благодаря се нахме 91 абоната. Напред към 100, в смисъл, това е. А, what? А, 5! Искам още. Не! Що бе? Добре, преди малко го махнах. Защо? Майко... Хора, докато минахме... май се реклама... Той няма пути, идвате, бъде, гличо го кафе! Сега те ми пише това, бата. Рете малко стига с тази слава в тази тик тикток, бата, направихме с той нещо. Позвате ли... Бах ти славата, чек, бах ти нещо. Ай, малко искам и шето да се занимавам. Между другото, някой да напише долу коментарите нещо повече за тази игра, ако не съм изпуснал, защото нали най-че нова игра и ми е малко по-трудно. Мисля, че това е като цяло... освен някои работи... Къде отиде, бе? Майко мило. Я да видим какво ще не са. Тук просто му задържава от раните, човеки. 2-1. Отвори... Искам. Не! Айде. Фри, не му пукля ми, не. Фри. Опси. Ми, това е. Да, ето. О, 15. А, 20? А, 20 стига толкова. Ами, так, цял беше дървен, какво е? А! Тъпи хора на този свят. Много тъпи хора, значи. Те посели са? Те са спари. Беги тук, аз не пукнат лев каста. Rest in pieces. What? No. Woohoo! Guys, pretty come switch. Get. Catch it all. Jump it all.
Абе, мисля то да приключа, защото приключвам вече дългоста и гай сега вече. Много дълго вече става, но карайте, мен ми е за бърбоската, ама. Ай си, ама една съм винаги такъв. Не мога просто. Ами да, това е. Добре, ай. Успокой се. Ах, не мога просто, не мога просто. Ами мисля да е видеото, защото... Не знам, като цяло. Но да. Ами да, мисля да е видеото, не аз ви харесва, така му събнира за хана, сайт под един палец, за друг ми трябва това хареса, и да го сподобяваш, приятели. Това бях аз, Тепетров Гейминг. Еее! Еее! Еее!